Добре. Господин президент, резултатите днес, като че ли не се сбъдна прогнозата, че ще се успокои тона, когато се говори за пари? Напротив, тона се успокои. Срещата на върха приключи с ясна воля, потвърждаваща единството на Съюза и повишаване на отбранителните способности на всяка една държава. Мисля, че това е най-важното. Всички дебати за 4%, които вчера хвърли президента Тръмп, останаха за по-нататък. Споровете са в момента за това кога да се достигнат 2% от брутния вътрешен продукт за отбрана. Президентът Тръмп настоя това да стане на 1 януари до година. Съответно, всички лидери от Европейския съюз, държавите и европейските държави, обяснихме, че все пак се касае за парламентарни републики. И има се механизми, по които да се определя бюджет. Освен това, имаме се закони, така че всяко едно преоборудване, превъоръжаване изисква сложни, отговорни процедури, които отнемат време. Да не говорим за всички елементи, които формират отбранителните способности, като подготовка, да речем. Тя също иска своите ресурси и своето време. Най-важното е обаче, че има консенсус, че трябва да работим за повече способности. И сега виждате, че последният консултативен съвет за национална сигурност точно този въпрос поставих и той е записан като решение, че националният план за достигане на 2% от брутния вътрешен продукт за отбрана трябва да бъде преразгледан до септември месец. Убеден съм, че всички тези планове ще бъдат ускорени. И това трябва да го погледнем по един много внимателен начин. Най-важното за нас е да проумеем, че повишаването на отбранителните способности на всяка една държава не трябва да става и да се възприема като принуда отвън, а трябва да бъде осъзната необходимост. Кажете за разговорите си с президента Ердоган и как гледате на така обобщенията, че сте били единствения европейски лидер на неговото встъпване в длъжност? Моят мандат не се дава нито от Европейската комисия, нито се избирам от българското правителство. Аз съм избран на този пост от българския народ и действам от негово име. Взема решението от негово име. Това е относно моето присъствие на инаугурацията на президента Ердоган. Срещата беше интересна и продуктивна. Откровенно казах на президента Ердоган, че Турция за нас е важен съсед, партньор и съюзник. Ние искаме да развиваме добри отношения с Турция и точно за това аз настоявам между нас да не остават открити въпроси. Затова и призовах по възможно най-бързия начин Рете на Турция да покани за съвместната българо-турска работна група по имуществени и социални въпроси, която да разгледа проблема с компенсация на тракийските бежанци. Запознах и президента Ердоган с последните проекти за промяна на закона за вероизповеданията. Както знаете, още от встъпването ми в длъжност, аз настоявам да има такъв закон. Той съответно го прие с добра нагласа и ние трябва да работим така, че всички изповедания в България да бъдат удовлетворени от резултатите от този закон. Поставихме, разбира се, и въпроса за втората тръба на Турски поток. Считам, че България е естественото продължение на тази тръба. Затова, разбира се, двете правителства трябва да работят в конструктивен дух, тъй като Турция е един от факторите, които вземат решение. Също влияят на това решение. Съответно, разбира се, много важно залогът за нашите добри отношения, това е взаимното уважение на вътрешно-политическият процес, касаещ дейности на партии и избори. И това за мен остава много ясно условие с Турция да имаме добри отношения. Благодаря.